Добър ден! Вие сте с предаването Знание БГ от студиото във Варна. Аз съм Нора Бочева. В началото нека да видим темите днес накратко. Как във Варненската търговска гимназия ползват високи технологии, за да заживеем в по-чист град? Защо е важно училищното настоятелство? Опитът на основно училище Цар Симеон I. Кой училищен театър заминава за Саламанка? Открит урок на Елица Тодорова в детска градина Маргаритка. За по-чист град работи Варненската търговска гимназия Георги Стойков Раковски. Проектът се разработва от 11-класниците в гимназията в партньорство с IT-учебния център Advance Academy. Учениците от специалността информационни технологии разработват приложение, в което снимки ще показват подходящите места за изхвърляне на смесени и разделно събирани отпадъци. Още за новия проект на гимназията разказваме в следващия репортаж. Варненската търговска гимназия Георги Стойков Раковски работи с IT-академията вече втора година. Миналата година те бяха наши ментори на учебно-тренировъчна фирма, с която всъщност се представихме на един международен панаир, млад иноватор. Учебно-тренировъчната фирма се справи чудесно и спечели една от наградите на този конкурс. Тази година проектът продължава отново с учебно-тренировъчната фирма, както и с една нова учебна компания. Направлението, в което работят учениците, е високи технологии за градска среда. В момента правим програма, която да направи града ни по-чист и да намерим по-лесно местата, където може да изхвърлим нашия боклук. Това е много голям проблем в големите градове. И затова мисля, че ние може да помогнем, тъй като сме свидетели на всичко това около нас. И за да се справят с този проблем, учениците решават да направят мобилно приложение. Екипа ни разработва приложение, което ще бъде уеб-базирано и ще снима като основна цел местата за изхвърляне на отпадъците, за да може всеки разделно да изхвърля своите отпадъци и не да обикаля, за да търси къде е по-празно, за да изхвърли боклука си. Проектът се разработва с помощта на ментори от академията. Те подкрепят обучението и подготовката на младежите за предстоящото им кариерно развитие в програмирането, маркетинга и дизайна. Основният ни фокус в момента са децата и учениците, тъй като осъзнахме, че ако не започнем от ранна детска възраст да обучаваме IT-специалисти, в годините интереса се губи и насоката е по-трудна. Ние сме започнали в една основа, която ни дават в училище, но с голямото партньорство ние може да развием нашите знания, както и да помогнем на града, което е основната идея, за да направим града ни едно по-добро и приветливо място за всички, които живеят в него. Учебно-тренировъчните фирми са един от иновативните методи, които прилагат в гимназията за осъществяването на връзката между реалния бизнес и изучения материал от учениците в училище. Изключително интересно им е, защото всъщност с помощта на нашите ментори учениците излизат от учебна среда и се сблъскват с реалната бизнес среда, което за тях е изключително и интересно и важно, защото им предстои реализация скоро. С проекта за по-чист град учениците от гимназията ще участват в предстоящия през април конкурс високотехнологични решения за градове и общности. С обновена база посрещнаха учениците в основно училище Цар Симеон I тази учебна година, както вече ви показахме в предаването Знание БГ. Ремонти на стаи, нови мебели, оборудване и иновативни методи на преподаване са само част от нововъведенията в учебното заведение. Благотворителни базари и гладене на униформи, озеленяване на двора и събиране на средства за барлев на патрона. С това влиза в новините училището. Всичко това е и още много дейности, нямаше да е възможно без участието на родителите, организирани от училищното настоятелство. Защо е важна съвместната им работа и какви резултати са постигнати, сега ще разберем от директорът на основно училище Цар Симеон I, госпожа Стоянка Велянова и Таня Николова, председател на управителния съвет на училищното настоятелство. Здравейте и добре дошли при нас. Здравейте. Как активността на училищното настоятелство води до добри резултати, госпожо Велянова, през погледа на администрацията?
Аз мога да кажа, че съм изключително доволна от настоятелството, което в момента работи в нашето училище. Благодаря на всички членове на училището настоятелство, в частност на управителния съвет, за това, че наистина се включват във всички дейности, които Закона за предучилищно и училищно образование в същност така е регламентирал като част от дейностите, с които се занимава училището настоятелство. Те са част от инициативите за подобряване на материалната база. Те са част от решаването на проблемите на ученици, които са от социално слаби семейства. Участват в всички дейности, свързани с занимания по интереси на учениците. Така че училищният живот трудно би могъл да бъде описан без участието на училищно настоятелство. Ежегодно правим план за съвместна работа. Дори се включват и в състезанията, в които учениците участват при събирането на таксите. Така че наистина благодаря за тяхната активност и съдействие във всички тези посоки на училищния живот. Изброихте тези дейности, но конкретно в какви насоки работите, госпожо Николова, с администрацията? Насоки трудно бих могла да ги изборя по начина, по който госпожа Велянова ги избори. Нашата дейност основно се състои в това да подпомагаме по всякакъв начин възможен, разбира се, за нас като родители, с помощта, огромната помощ, за която нееднократно съм благодарила, на ръководството и заобщо цялата администрация на училището, на учителите по-отделно, класните ръководителите, за това, че дават възможност да има комуникация между нас и децата, съответно по отделните паралелки и класове. Това, което ние успяваме да вършим, го вършим благодарение на много усилия и труд от страна и не само на учителите, но и на самите деца. Децата влагат страшно много енергия, труд, дисциплина в изработването на много отделни артикули, които след това се излагат на въпросните благотворителни базари, които спомена госпожа Велянова. Нашето участие там е доколкото можем да организираме, да подпомагаме тази дейност да бъде осъществена и съответно в последствие целта, за която са събрани средствата, да бъде разходвана по начина, по който е най-добър за училище. Да, всъщност благотворителността се развива изключително добре във вашето училище през цялата учебна година. Не е свързано само с коледни базари. През цялата година изработват децата сами тези неща, да, и се предлагат на благотворителен базар в училището. Защо е важно да се възпитават в тази насока според вас? През погледа на родител. През погледа на родител. Точно това ще я да кажа. Аз самата като майка на две деца, които са възпитаници на това училище, смятам, че децата във всеки един клас имат съученици, които са от многодетни семейства, да речем, с повече от две деца, три, което към днешна дата е геройство наистина за родителите. Абсолютно, да. Има и деца, които са наистина в неравностойно положение, в смисъл съдбата ги е лишила от родител, или пък в момента семейството не се намира в стабилно финансово състояние. Това е идеята. Децата още от малки, сблъсвайки се с това заобикалящо ни като ежедневия обстановка, да могат да разбират, че когато даден човек има нужда от помощ, то трябва да му се помогне. И това не е нещо лошо, напротив, и не е нещо добро в смисъл, че трябва да го правиме, защото трябва, а просто защото така е редно, така трябва да го чувстват отвътре, от себе. Човешко е. Абсолютно, да. Госпожо Велянова, работите и с училищното настоятелство. Благодарение на тях се получи и така един нов облик на външното пространство около училището и озеленяването, което беше направено. Как точно се реализира този проект? Идеята от училищното настоятелство ли дойде или съвместно пак решихте да направите този нов облик и по-добро място за самите деца, които се обучават в училището? Госпожа Николова вече каза, че благотворителните базари, вие го отбелязахте, са наистина неизменна част от нашия училищен живот. Всяка благотворителна кауза учениците сами определят. Ние правим допитване
и с резултатите от това допитване на педагогически съвет. Обикновено има 2-3 предложения и онова, което е събрало най-много така гласове от страна на учениците, това е благотворителната кауза. Една от тези каузи беше тази, която доведе до озеленяването на двора. То нямаше да стане възможно без съдействието на управителния съвет на училището настоячелство. Осъществи се доставка на дръвчета и то от доста голямо разстояние от град Варна. Мисля, че Павликени беше. Успяхме да проучим така предлагането на необходимите дръвчета да бъдат на по-ниска цена и 100 борчета бяха залесени в училищния двор. Така, това доведе до допълнителни, разбира се, мерки, за да опазим тези борчета, защото в двора пък се играе футбол, да речем, в свободното време от учебни занятия. Инвестирахме в една мрежа и мисля, че добре се развива растителността, т.е. това не е еднократна инвестиция, просто за да реализираме едни събрани пари. Ни полагаме наистина грижи, усилия да израснат тези дръвчета и да се получи тази зелена ограда, която малко или много да спира все пак да ограничава така вредното въздействие на така околните, така минаващото голямо движение всъщност, което е и шум, и прах. Знаете, че те са присъщи за централната част на града. Нашите благотворителности и изобщо дейности не са свързани само с материалната база. Много често ние подпомагаме семейства на наши ученици, подпомагаме наши колеги. Например, последната благотворителна акция е за дете от първи клас, за неговото семейство. Член на това семейство загуби живота си в катастрофа съвсем наскоро. 2900, близо 3000 лева всъщност беше събраната сума, която предадохме на майката. Иначе сме подпомагали и болни деца, както от нашето училище, така и от други училища. Как ги подпомагате с тази инициатива, която беше свързана с униформите? И не само социално слаби, всъщност, а тези, които имат такава нужда. Че критерия друг не е толкова социално слабите семейства като статус, колкото дори хора, родители, които имат 2 деца в училището едновременно, че и 3. Преди 3 години, 4, въведахме училищна униформа с решение на педагогическия съвет и съответно сумата, която е нужна за покупката на дори един пълен комплект униформа, беше, няма да го всъщност да обсъждаме цифри, е достатъчно висока. Идеята там възникна изцяло, в смисъл управителния съвет на своя събрание, взехме решение през цялото лято, лятната ваканция, да обявим благотворителна кампания за събиране на средства, доброволно, от родители, даже от лица, които нямат нищо общо с училището, включително физически и юридически лица. През тази кампания бяха събрани 1000 лева. Това е лятото на 2019 или 18 година, госпожа Валянова ще ме поправи, 18-19, точно така. И всъщност тогава се възроди тази идея, че трябва да се подпомагат деца, семейства, чието възможности не достигат за закупуването на тази униформа, която всъщност е задължителна, и неносенето на униформа се явява нарушение на правилника на училището. Та в тази връзка, тази първа учебна година, тези 1000 лева бяха раздарени на, мисля, че бяха 13 или 14, ще ви изложа просто първата година като бройка, не помня, семейства, които получиха за дете частична сума. По мои спомени за нея година беше 90 лева на дете за покупка на униформа, част от която имат нужда. Дали буска, дали свитчър, каквото и да е. Там насетне просто стана на всички ни ясно, че тази помощ е много нужна.
за разлика от друг вид дейност, която вършим. Съответно, още същата учебна първа година, на първия голям вече коледен базар, който беше направен от децата, тогава анкетата, която беше проведена сред учениците, те бяха избрали целта да бъде точно такава. На този базар, включително и Мартински, мисля, следващата година, се беше събрала сума над 2000 лева. Около 2700 лева, които всъщност едва тази учебна година успяхме вече да разпределим окончателно, за да бъдат закупени униформи на деца. А отделно от това, ние като встъпихме в длъжност в новия управителен съвет, ние наследихме от предходния управителен съвет всъщност практиката всяка година да подпомагаме в началото на учебната година именно тези децата в неравностойно положение, за които говорихме, както и деца, които са членове на многодетни семейства, във връзка с закупуването на учебните помагала, които всички родители знаем, че в началото на учебната година купуваме самостоятелно. Това беше един вид продължение на униформите. Така е, да. Госпожо Велянова, на какъв етап се намира идеята? Вие събирате и средства за изграждане на барелев в училище Цар Симеон I. На какъв етап сте в момента? Етапа, бих казала, че в тая посока са минали два базара и до момента събраната сума е малко над 2000 лева от двата базара. Предстои ни Великденски базар. Децата вече усилено изработват изделия за този базар, като особено успешно работят в това отношение групите за занимания по интереси, които има във всяко училище. При нас с предмет на дейност, свързана с изработване на готово изделие, имаме две групи. Те са с деца от прогимназиален етап и наистина голяма част от изделията на базара са дел именно на тези деца. Обикновено правим и оркшоп преди базара, преди самото откриване, за да покажат и на другите деца как са изработени тези изделия. Нерядко те са отразявани от медиите тези оркшопове, така че искаме да дадем и гласност и така да заразим и повече деца да участват в подобни благотворителни дейности. Това е една идея, отново по идея на учениците, тази кауза благотворителна. Сега, нейното реализиране, аз лично с темповете, с които в момента се реализират така тези изделия по време на базарите, може би ще ни трябват още 2-3 години, за да я осъществим. Но пък ние сме последователни и когато вземем решение, имам и, разбира се, и друга идея в тази посока, освен базарите, за да осъществим направата на барелев на Цар Симеон I, защото мисля, че в едно училище винаги и даже е много добре да има едно специално място с барелев на патрона на училището. Благодаря ви за това участие. Пожелаваме ви успех. А ние продължаваме с поредните отличия за варненски ученици. Възпитаници на 4-та езикова гимназия Фредерик Жулио Кюри спечелиха голямата награда от Националния фестивал за училищен театър на испански език. Те заплениха публиката с постановката «Предимства и недостатъци» на автора Тайче Родригес Ернандес. Призът за децата и техните преподаватели е едноседмична екскурзия до град Саламанка в Испания. Организатор на фестивала е отдел образование към посолството на Кралство Испания в България. Екип на Знание БГ се срещна с някои от гостите на фестивала. В театралния фестивал участваха стотици ученици от 22 училища в цялата страна, които отлично знаят испански език. Варна беше домакин на форума за първи път. От няколко години ние виждаме, че фестивалът се приема изключително добре сред всички ученици и решихме, че би било хубаво да го доближим до тях, като го представим в различните градове в страната. Варна има превъзходни връзки с отдел образование на посолството на Испания. Освен това, градът е фестивален център за много събития. Ученическите самодейни състави представиха своите пиеси на испански език, а публиката се наслади на заплетени сюжети. Трябва да отидем до Марокко, за да вземем една дрога. И след това стават някакви филми и накрая всички умират, но има много образователна цел. Тази година завършвам, но реших да участвам в
пиесата като последна година, тъй като уча 5 години испански, реших да затвърдя и да оставя нещо след себе си в моето училище. За възпитаниците на професионалната гимназия по туризъм доктор Асен Златаров Бургас, участието в фестивала беше дебютно. Смятам, че се справихме много добре и се надяваме да имаме още проекти, по които да работим, по които да творим заедно. За мен беше голямо удоволствие да участвам в този театър, защото по този начин аз предизвиках себе си да контролирам емоциите си, да вляза в ролята и да изразя, да зарадвам публиката по начин, по който винаги съм мечтала. Радвам се, че е на испански, защото за мен испанският език е много красив. За мен е голямо удоволствие да участвам в театъра и всичко свързано с актьорското майсторство. Това е една цяла нова магия, която те прехвърля в цял нов свят. Учениците започват подготовка за театралния фестивал още с началото на учебната година. Огромен труд, който е от октомври месец до последните, даже мигови преди да влезем на сцената, тренирахме. Това е празник за душата и особено моите ученици и възпитаници, които като дебют се представяха блестящо. Децата учат да станат професионални сервитьори, готвачи и всичко този театър го написахме, за да може да бъде в темата, в която учат децата. След като първото място остана във Варна, втора и трета награда спечелиха възпитаниците на Средно училище за европейски езици Свети Константин Кирил Философ в Русе и 127-о Средно училище Иван Денкоглов в София. Наградите са почивки в курорти по българското Черноморие. Всеки човек има чувство за ритъм. Важното е да има кой да му помогне да го развие. На това залага обичаната наша изпълнителка Елица Тодорова. Тя е не само певица и перкусионистка, а и преподава и на деца, и на възрастни. Този свой опит тя сподели с учители по музика, като гостуването и в детска градина Маргаритка беше истински открит урок с много настроение. Четвърта Б група репетира. Този път с подкрепата на истинска международна звезда Елица Тодорова. А тя вижда много талантливи деца в детска градина Маргаритка. Ритъма го има във всеки един от нас. Още докато е в утробата на майката, бебето чува пулсацията на сърцето. И затова вярвам, че всеки един човек има добро чувство за ритъм. Важно е да обичат българския фолклор, защото той действа на ДНК ниво. Знаеме, българска песен лети в космоса и като цяло от ранна възраст е добре да се възпитава тази любов в тях. Аз разбрах, че вашата група много обича да пее. Да! Имате ли си любими детски песнички? Да! Кои са те, я? Кажете. Друго? Баба Марта взима. Не баба Марта. А сега за кого учим? Елица Тодорова преподава музика от 4 години. Смята, че имаме много хубави детски песни, но някой трябва да срещне децата с тях. И затова е важна ролята на учителя по музика. Първо трябва да има много голяма обич към самите деца, според мене. Второ, трябва да предаде максимално това, което той е научил и знае, с добро чувство за такт и с индивидуален подход. Първо трябва да знае да свири, защото когато децата пеят наживо с музикален инструмент в изпълнение на учителя по музика, това е най-доброто. Още учителът по музика трябва да има дигитални умения, т.е. да ползва интернет, мултимедия в музикалния салон, защото децата сега са съвсем информирани и най-вече и те да мислят. Често пъти им даваме те да измислят музика, да съчиняват. Трябва да има отново жива връзка с наши изпълнители, както в случая поканих Елица Тодорова. Yeah!
Откритият урок среща децата не само с гласа и перкусиите на Елица Тодорова. Триото ги запознава по един наистина впечатляващ начин с китарата и гайдата, които са част от програмата за четвърта група. Николай Костадинов доскоро е бил преподавател, Александър Тодоров още е студент, но и двамата са категорични, че учителят може и трябва да намери път към всяко дете. Мисля, че е много важно да се сприятелиш с детето също така, освен всичко, за да ти се довери. И процесът става много по-лесен. Нали, въпросът е да не се губи баланс в преподаването, да не изпускаме тая граница, да станем повече приятели, отколкото преподавател и ученик. Всяко дете си е отделен характер и учителя трябва да успее да достигне до него, да намери подход, може да се наложи при всеки един да бъде различен. И да му привлече вниманието. В днешно време е изключително трудно за децата да преценят хубавата музика, истинската музика. И е много важно учителите да бъдат проводника между това, което е като цялостна музика и се слуша от всички хора, и онова, което трябва да съхраняваме и в традициите на поколенията. Първо най-важно е средата, семейството, какви песни пускат родителите на децата, след това са учителите ни, от които се учиме, и средата от приятели, които ни заобикалят. Останете с програмата на БНТ 2. Разделяме се с пожелания за приятен ден, изпълнен с много настроение.